Беконът се реже на купчета и се запържва в сух тиган до златисто. Изважда се. В отделилата се мазнина се запържват лука и чесъна, нарязани на ситно. Добавя се размразения грах и се готви 2-3 минути. Слагат се нарязаните на купчета домати, готви се още 3-4 минути и се овкусява с сол и черен пипер. Накрая се прибавят наситненият магданоз и бекона. Яйцата се пошират за 4-5 минути във вода с оцет. Поднасят се върху граха.